Тя е трикратен шампион на планетата и първенец на Европа по бокс. Тя е единствената българка с световна титла в професионалния бокс. Тя е Дейзи Ланг, позната още като Деси Кирова. Чаровната българка, допусната в боксовата зала на славата в Сан-Франциско, редом до Мохамед Али, Ивендър Холифилд, Майк Тайсън. Когато човек постигне нещо на такова ниво, аз никога не съм забравила откъде съм дошла. Чувствам се като нормален човек и някак си всички тези тежки моменти, всички трудни изпитания, които имах, не съм ги забравила, но не си ги мисля. Но пътя беше много труден, стремглав и ако трябва отново да повтарям този път, в днешно време ще откажа. Срещата из бокса става случайно. Първо бях лекоатлетка и исках да стана световна и олимпийска шампионка по лекоатлетика. Това беше в началото. След това на 17 години, 18 годишна възраст, реших, че не искам да се занимавам с това повече и си търсих ново предизвикателство. Тогава включих телевизора и видях демонстрация по тайквондо, корейско бойно изкуство, което първа в България започна да се развива. Хареса ми философията на източните бойни изкуства и така се запалих по тайквондото. Станах европейска шампионка, но това не ми беше достатъчно. После минах през карате, през кикбокс, за да натрупам повече опит. Аз се пусках на различни състезания и взимах от всяко бойно изкуство това, което най-много на мен ми харесва. Когато бяхме в зала Славия, видях моя треньор Бати Милчо или Милчо Милев и видях тренировки по бокс. И това много ми хареса също, защото когато бях детенце, имах мечта да стана световна шампионка по бокс. Само, че не знаех как ще стане това. Моят треньор, който ми стана личен треньор, ме запали и ми показа, че боксът е интелигентен спорт и че човек трябва да мисли и че трябва да се защитава, особено жените, за да няма наранявания и да няма синини по лицето. Пътят, който Деси катери към световния връх, е изключително труден и трънлив. Неистово предизвикателство пред една крехка жена, но железен дух и юмрук. Никога няма да забравя този трънлив път. Бяха много тежки времена, нямах абсолютно никаква подкрепа от никъде. Много трудно беше, обикаляхме с моя треньор по залите, опитвахме насякъде. Какво ли не опитах? Но просто не се получи никъде. Нямаше как, нямаше никаква възможност да си прокарам пътя от България. Дали прилага боксовите умения на улицата? За съжаление ми се е случвало при самозащита и винаги съм го казвала просто мене като всички други жени, като всички хора ме е страх. Случвало се на улицата спонтанно, посред бял ден или като съм на някакво мероприятие. И тогава идват уменията от бойните изкуства или по-скоро това, което си заучил в залата за тренировки. Но за мен дори по-добро е оръжие, ако мога да избягам, защото тогава рисковите са най-малки. Чаровната българка е допусната в световната боксова зала на славата в Сан-Франциско. Една сбъдната мечта. Моята мечта се реализира. Това е най-хубавото чувство, което става за цял живот, защото пари се изкарват, пари се губят, но една постигната мечта е богатство за цял живот. Никой не може да ми го отнеме от моята душа. Радвам се, че има някакво признание в цял свят. Това е признание за България, в моята родина. И може би направих история, която отвори врати на други момичета. Виждам, че тук има последователки, че боксът се развива много в България. И се надявам да има и други такива, които да станат световни, олимпийски шампионки. Ще бъда много щастлива, ако това стане от българска страна. Деси или ако ви харесва Дейзи, застава редом до великите легенди в бокса. Мохамед Али, Майк Тайсън и Вендър Холифилд. Такива големи легенди също са написали история за тогавашното си време и също знам, че и при тях не е било лесно. Нали? Аз казвам, не е важно откъде си тръгнал, а къде си стигнал. И може би, ако всичко беше както трябва, нали? Ако се бях родила в друга държава и всичко ми беше наготово, може би нямаше да постигна това и нямаше да се изграда като личност. Нали? Да бъда позитивен човек, да имам силата да давам
позитивна енергия на хората. Знам живота на... Чела съм за Мохамед Али, за Евандър Холифийлд, за Майк Тайсън, всички тези големи боксьори. И на тях живота ми им е бил лесен. И като че ли няма значение дали си мъж или жена, те нещата се повтарят. Само, че те са родени в друга държава. За мен е важно личността като човек. Имах честа да се запозная наживо с тях. Имам честа все още да познавам много от големите легенди в тежка категория. И просто виждам, че като хора са прекрасни хора, което е по-важно, и са си запазили духовното богатство. Формулата за успеха на Дейзи Ланг. Много е важно човек да има ясна цел. Какво иска да бъде? Ако човек реши да поеме пътя на професионалния спорт или да прави спортна кариера, трябва да се отдаде на това. Защото винаги съм казвала, спортът е много, това време, когато тренираш, е много кратко време в живота ти. Нали? И трябва да се използва максимално, защото времето минава бързо. Важен духът. Специално в бокса или в бойни изкуства, или с всякакви единоборства. Аз вярвам, че си роден да бъдеш шампион. Нали, ако имаш късмет също да попаднеш на добър треньор, нали, да имаш база, да имаш федерация, която да те подкрепя, или в професионалния бокс промотор, тогава имаш шанс да победиш. Или желанието за победа, защото в ринга си сам. Няма кой да ти помогне. Няма виновен е треньора, виновен е менеджера, виновен си си ти. Дали имаш травма или не, твоя отговорността. От теб зависи победата, от теб зависи загубата. Българката Дейзи Ланг застава зад каузата за равноправието и равнопоставеността на жените и мъжете в бокса. Кауза, за която се бори и защитава и днес. Равенство между половете в аматьорския бокс. Аз бях една от жените, които се бориха този спорт да стане олимпийска дисциплина за жени. Повече от 10 години българката е в шоу-бизнеса отвъд океана, звезда в холивудски продукции. Никога не съм смятала, че точно ще попадна в тези среди в Холивуд. Никога не съм го и търсила. Даже аз винаги с ирония съм говорила, нали, така, не много сериозно за тези среди, в добрия смисъл на думата. Просто това стана случайно. Повечето от селебритите, които познавам, са ми наистина приятели. Аз ги познавам от моята спортна кариера, защото на боксови мачове много бях щастлива. Идвах около 25 000 човека. Пред такава публика съм играла. И всъщност аз оттам ги познавам. Оттам получих покана и във филмовата индустрия да участвам, нали, в акшен в филми. И така, тези приятелства си остават за цял живот. Имам много добър приятелства с много звезди. Аз съм една от щастливките, които по някакъв начин случайен ги познавам в истински вид. Силата на духа е най-доброто лекарство в настоящето време, което живеем. Време на глобална пандемия, казва Дейзи Ланг, мотиватор и вдъхновител в битката с COVID-19. Което много ми хареса, което винаги е било и винаги съм намирала време да помагам на хората. Също имам и, нали, медицинско образование. Просто това стана случайно по време на пандемията. Помогнах на моя приятелка, която не се чувстваше добре психически, защото съм много добър приятел, нали, подкрепям хората. И тъй като й помогнах, тя каза, ти трябва да се занимаваш с това, защото ще има много хора като мен, не се знае колко дълго време ще сме затворени. И така просто случайно нещата се превърнаха отидаха в тази посока, казва се life coaching. И така, аз бях доста заета, също това ми оплътняваше и времето, защото и за мен беше доста тежко. Никога през живота си не съм живяла ден за ден. Не се знае какво е утре, не се знае кога ще се отпуснат нещата. Този път беше глобално, навсякъде. И всъщност това, че помагам на някой, който е в беда, пък се връща към мен като позитивна енергия. И това облагородява мен и те прави по-силен, защото няма по-хубаво чувство, когато помогнеш на човек в беда. Това се равнява се едно съм си защитила световната титла. Толкова добре се чувствам удовлетворена. Случайно
От спортната ми кариера започнах да говоря, да правя лекции, да говоря пред хора, също пред много жени. Това пък се комбинираше с мотивационните лекции, се комбинираха с семинари по защита, нали, деца, жени, също мъже, нали. И така, целият този опит от бойните изкуства, нали, и накрая вече завърших в бокса, се предава аз да уча някой да се защитава или да му предавам моя опит, по-правилно казано, от всичко това, което съм научила по света. Мечтата на българката е... Моите мечти са съвсем реални, вече на този етап в живота ми. Аз си мечтая да имам спокойствието и най-вече да съм на едно място, надявам се скоро да реша да стоя на едно място, така да имам по-спокоен живот, защото аз още много пътувам. Всъщност хубавото на тази пандемия беше, че за първи път, откакто се помня, аз се заседях в къщи и ми беше много приятно в началото, ако се призна първите 3 месеца и половина, защото имаш време да се замислиш за неща, които винаги си пренебрегвал, за личния си живот, за това какво искаш да направиш, раждат се нови цели. Имах възможност да обърна внимание на неща, които винаги съм ги пренебрегвала, нали, да си направиш равносметка за нови неща в живота. Дейзи Ланг продължава да мечтае за школа, в която да предава своя опит и умения. Аз имах школа в България. Казваше се Дейзи, клуб Дейзи, който беше клуб по тайквондо и кикбокс. Имах около 100 човека. И имах група за деца, за юноши, за студенти и за възрастни. Това е когато живеех в България. Този момент много ми липсва и много бих искала, ако имам някаква възможност, да се видя с всички мои ученици, които сигурно са по света и у нас, но смятам, че тук много са останали, с които също се кореспондираме с някои от тях на Фейсбук и на Инстаграм, Дейзи Ланг 1, нали, като контакт. И аз обичам да тренирам и да се занимавам с хора. За съжаление, начинът ми на живот сега в момента не ми позволява нали, да бъда постоянно там, защото когато имаш нещо, което си създал, трябва да се появяваш по-често. А пък аз пътувам, може би за в бъдеще това ще се появи, но за сега семинарите, както не изключвам, мога да направя семинари и в България, и мотивационни лекции, когато времената станат по-спокойни, това е най-идеалният вариант. Пък никога не се знае за в бъдеще, как ще се завъртат нещата. Това, ако имам възможност, с много голямо удоволствие би го направила отново. Апелът на тази успяла българка към подрастващите е... Имам два девиза. Едното е... Капката дълбае камъка не с сила, а с постоянство. Пожелавам на всички да бъдат капка в живота си. Други девиз е... Нашата слава не означава никога да не падаме, а да ставаме всеки път, когато паднем.